Здравейте, хубави хора! Отново сме заедно и това поражда прекрасни чувства в нас, целият екип. Надяваме се и във вас. Време е за нашето второ библейско пътешествие. Пътешествие, в което ще разберем как на практика да приложим в личния си живот някои библейски концепции. В миналия сезон започнахме с Библията, ще направим същото и сега. Ще споделя личното ми преживяване с Библията и как я използвам лично в моето ежедневие. Задавали ли сте си въпроса, защо не ми е интересно да се чета Библията? Аз да. И въпроса, който следва, как може да стане интересна? За да си отговоря на тези въпроси, се замислих кои неща лесно ми привличат вниманието и защо. Сигурен съм, че можем да го направим заедно. Какво ни привлича във филмите или сериалите? Без значение дали ги следим или не. Там има история, изпълнена с изобилие от детайли, картини, подредени много умишлено, за да ни хареса. Разбира се, като музикант не мога да пропусна фактора музика, без която няма да гледаме нито един филм, нито сериал. Защо, когато четем Библията, не си я представяме със също толкова много детайли? Ще споделя 5 точки, които са изиграли роля в личният ми опит. Първа точка. Начини на изследване, от които два основни. Първи по тематика. Това ще рече избираме си конкретна тема, например спасението, и започваме да изследваме всичко свързано с нея. Изключително улеснени сме с огромния труд, който е положен, за да се издаде така нареченият конкорданс. Това е буквално Библията, подредена дума по дума, по азбучен ред и съответно мястото, където я има записана. Вторият начин на изследване е стих по стих. Това ще рече, започваме примерно от Битие 1 глава и започваме да дълбаем във всеки стих и си задаваме въпроси от сорта как е свързан с предния стих, дали са последователна мисъл, има ли буквално приложение, има ли символика, съответно какво би означавало този символ и така нататък. Един хубав принцип в този начин на изследване е да не преминаваме напред, преди да сме сигурни, че сме разбрали конкретният стих. Втора точка. Записвай. За това да гледаме един филм или сериал има много въображение, много изписани страници на това въображение и много разсъждаване върху всичко това. Когато четем Библията е хубаво да записваме. Докато човек пише, той гледа буквално какво мисли. Започваш да виждаш как можеш да подобриш мисълта си. Следователно се научаваш да мислиш по-добре за следващия път. Минава време и осъзнаваш, че можеш да подобриш още повече ефективността на записките си. По-кратко, по-ясно, по-збито. Откриваш как можеш по-добре да запаметяваш и започваш да научаваш точно как функционира твоят мозък. Научаваш от колко информация имаш нужда, как да я съхраняваш, как да я използваш. Трета точка. Избери си време, в което да го правиш. Кога си най-ефективен? Всеки познава себе си. Някои са по-ефективни сутрин, други вечер. Според един от поетите в Библията на име Давид в Псалм 5 глава 3 стих, той споделя: Господи, в утрото на деня ще чуеш гласа ми. В раннината на деня ще отправя молитвата си към Тебе и ще очаквам. Той намира началото на деня за най-ефективното време, в което общува с Бога. Като разбира се, не отричаме факта, че щом си по-ефективен вечер, прави го и тогава. Точка номер 4. Определи колко време да го правиш. Един съвет от мен. Не се изхвърляй в амбициите си, днес ще чета 3 часа. Няма да впечатлиш Бога повече. Започни с 15 минути. Но през тези 15 минути не съществува нищо друго, освен твоето време с Библията. Завършеният цикъл от 15 минути ще те стимулира за повече. Тези 15 минути трябва да има четене, разсъждаване и записване. Потопи се в Библията. Направи я интересна. Чети между редовете.
Прави аналогии. Въпреки, че Библията не одобрява залагането, се обзалагам с вас, че 15 минути няма да са ви достатъчни. Това, върху което си разсъждава от тези X брой минути, си го припомни поне 2 пъти през деня, с 2-3 изречения, есенция. Това ни връща към начина на записване. Рано или късно ще се научим да казваме много информация в 3 изречения, после в едно. Ще се научим да казваме много библейски концепции в кратки фрази, които ще достигнат по-лесно до някой, може би не толкова запознат. Това ни води и до последната точка 5. Сподели го. Това е много важен момент. Намери си близък приятел, с който да можеш да споделяш какво си чел, да споделяш красотата, която си видял. Ще си позволя да използвам така дълбокия със съдържателност израз, защо е супер яката работа да споделяш сериали или филми или някакви спортни събития с близък човек. Обединява ви в общите ви интереси, сближава ви. Ще видиш, че в началото думите ти няма да го обяснят толкова красиво, колкото си го мислил. Има нужда от практика. Ако го формулираш добре, ще видиш, че някой друг също ще бъде впечатлен от красотата. Ще видиш, че е много хубаво да споделиш. Ще видиш, че това ще провокира твоят приятел да каже нещо, за което ти не си се сетил. Изведнъж картината става по-пълна, по-развита, с много различни възгледи. Твоето библейско разбиране се развива и на следващия ден, когато имаш твоите минути с Библията, ще е още по-хубаво. В края, желая да приключим с много важен принцип в изследването на Библията. Ти не си най-големият. Не си мисли, че само ти разбираш нещата. Как да се предпазим от това ли? Умишлено оставих това за края. Преди да отвориш Библията, застани в молитва пред Бога и го помоли за смирение, докато желаеш да разбереш какво иска Той да ти каже лично на теб. Той харесва този подход.